Aí você é Guilherme. Guilherme é massa. Aí você assusta. Olha a culpa. I saw a butterfly in hell today. Aí você assusta. Quem sou tudo ponta. Aí você assusta. Estaras agora na frota. Polícia de motora. Por isso, marca aí. Bora, bora. Aí você anda. Tá por ler. Curas as atora. Ah, só te jeta xinoba. Suagam na curva. E te goba. Essa boca chifrada. Tava goba. Aí, mané. Fiquei muito cara. Por exemplo. Точно ти. Ти... Маняк, един не, той е продуцент, той е в момента записва маса Милуей. Сега гледай, ние сме на живо, а Мешо Пух. Един момент. Къде бе маската в Ремелко, Бургаската? Стресни се. Маската, брат, маската. Много е важно. Свали. Така, един момент. Свали. Къде е? Е, тя тук. Тя му ще стофи от Ян Бибиян на Молата. Момент. Един момент. Това е маската. Момент, ей сега това запис. Мада факен хистори. Ей сега, да, кофе. Дай, брата! Ей сега, къде е това? Момент. Ай сега, фото. Маняк, мажа се соли в поясни. Ай сега, слушай, аз припаня ми пуша. Мога да вляза директаменте в кауша. Много бързо мога да ги надуча бърлот. Майка му трепа, тая курва на Ана са си имаше пъркот. Няма проблеми, аз съм в големи парнишки схеми. Искам да си спрадна тези сливенски диадеми. Ай, маняци, взимайте холивудските си хреми. Да, няма, няма да дам назад. Аз съм пръсна бурганска гад. Ще уморя курвите си от Бахманяк, ще открадна трупа на митовчите с репатрак. Ай за кейста туда фонд мапака, ще пляя аз с двата крака в батака. Ай ся да ръпай ми да кипа плака и бах са аз в апаляка. Ай ся няма проблеми, една в големи схеми няма да вземе мене никой. Защото сърбина ми каза маняк, гледай на кафе. Ай ся курво ми е халифа, това е два чето переже. А, като море, майка му дой по-направо, ще откача уре. Иска много яко да дойда, да, да цялата мафия направо ще ги одера. Аз съм гейстърто на бов маняк. Аз съм брал, че кран няма да дам назад. Ще ги уморя от брат, ще ги чукам по халат. Аз съм Кил Хентър и сел съм млад. Аз съм брат. Дракила, деми спектакила, майка му да е паш, ще наскачам всички ся, аз направо ще им застана отзад, да, ще съм направо, да, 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 маняк, пускай ми баса, кажи ми всяка ден, да, ще бъда с вас каса, искаш ли да чука Мара, Буба Мара в Белград, направо кам, ще съм, искам да съм на спъка в Монако, го падвам, слушай, маняк, попреш, после другия бит, не са... Как сте с Кирай? Специално за Елен Ладовски от Стара Загора. Оп, маската. Момент. Маняк, не си бъди шнура сам. Гейста, от перфекта на Лайм, шмъка, бели, да си шлай, слушай, кай, фай. Ай сега пускай. Голио, как сте с Кирай? Маната, маската се.
sana bastı. Ben işte gazetesi gelenle kuruyor. Essa acho que boa, mas também tu depois tu prefere muito bom bom da Santa Direita. Mas a espiada música da puxa para comar, não fica como assim, não. É, não fica legal. Оста. Тебе де говори на телефон, де говори тука на таблета, ама някак си сто човека са тука. As I walk through the valley in the shadow of death, I think of living my life and realize there's not left. Cause I've been back as a laugh as a load. Even my mama thinks that my mind is gone, but I never crossed a man that didn't deserve it. Even trivial like a pump, then all this a pain. I put better watch when you're talking and how you're walking. It's you in the moments might be lying in drug. I really hate to trip, but I got a loan. It's for now, to consult the bridges so going. That's more. Як бургански кол, но майка му бутата, аз нямам бандерода. Слушайте ма гангстери в Бургас, аз и керосоля маса, прош сам газ. Аз към Стара Загора, ще бъд причукам, ще бъд запаля гората, двора, двора, да. Ай, всяка живета на чапа мотора, справа в канат, че често ще дойдат да се закоря на видео. Чано химеро, ай се гледай моето стерео. Майка видай ба, мръските ми копелета, мафията, нориега, блъска. Съм гърдите с дека, дура болен, търкай лампата на Аладин. Стара Загора ги гърмим, да лицето ми е крими. Избегли с рими, черни джони си пими. И там, че честно ти ми не връщам ресто. Старо Загорско бяло, италяно песо. Аз мога ги премете на ден бъдаре. Майка е мръсно да прощам, мръсвам. Песта туда по-мърят. Ваши му подградна, ти дура с рипа трак. Ай, заслушай. Галине, майка, дай това направо са предели бригадата, давай, братан, я давай, я вот закона, давай сейчас, братан, у меня есть глоба, а аз съм вечер шинова, аз съм вечер в затвора, майка му дай това направо, гледах ми купола, не знам дали почта в София, не знам дали такой върши с заблъска в газа, обаче камки, наливай си ми гъски, но съм мръсни, направо ми обръзна, и мога да ги гледам, че ще бъде маляри и тали. Аз си шопай, майка му е баща, путка събирала за кола, аз събира, не трябваше я удира, аз са, не, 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 аз съм жълтак, не съм глупак, аз съм бръсен, но не го си глупак, но обичам да се бия в мрак, и искам направо да ги побъркам пак, аз так, честно, направо ще ги набарам, като мръсно ламборджини ще ги покарам, направо ще застане, като ръсел кло, ай сега баба купен, но се пише, се гол, майка пише пана същите мръсни гангстери, интернет ще има ли кампери, има ли в метро, ли палец от памперси, на лата от каперси, а ти бира с Америка с перски, майка пише пана право, където съм до бос, аз съм бос, обик, в махала да мада пак от бос, да, ще чупя на някой голия нос, защото кам, че често направо ръцете ми са като чуковете на втори флоки. Майка му да ба, не знам кой ще ти се роби, ай сега ще бъдете картеки, няма да са прати, слушай моите доспехи, аз съм ако от роя, той срещу мен е Хектор, днес ще достана прати. Ще бъл вектор, няма да се правиш, сам ще се оправиш. Ей, куче, умрява по мене, дей да лавиш, защото ще ми вляза в затвора в Бургас. Ще бъда бара, ще има пляс, пляс, педалите, и бъдва, и бъл празярите. Майка ви дай бай, сега ще ми шамарите. Момент, взе момент. Не съм наред. Глава. Але, брат, не сме чакали. Але, ма някакъв аз са биш. Нали, има един в където не биде. Ами го, дай седно за това разслушвам, ама. Курви напред!
Аз съм Спайдермен, а то си Венам. Кам си честно, ще пръсна твоята вена. Ела, анда мам, взела ти на скъка, взела ще те кръстя. Стела, но си дебела стела, а то лад. Запръскай са в газа, разпръскай са сега. Ей, за джаскай са. Момент, пари му, ами го разсе на чувствай се, гем, не се смачам. Ох, няма да се. Дай да обърна. Сията курва на това, да дойде. Ела, ме издуха курва, момент. Ей го татуирания вощ, момент. Маляк пали, дай към Варда. То си изкара кое на видео, момент. Джема, той са драска в мен. Браве, аз съм фетка, но просто изгоди с малко на път. Се изпразне пик про петка, се бие пъл, лед, много хубаво. Не съм почвам път. Просто това не ще пъл, защото я се го попълна. Има ли още една, братан? Но съм мазен, дей със сетам фолио. О, давай си сега. Супер, монами, супер. Je suis un criminel grand du Paris. Момент. Драскаш се, майко, искам и аз. Много е хубаво. Кой отваря вратата? Ай, Шерлок Холмс влезе. Момент. Това полицай ли е, бе? Какво го? А? А? О, как? Сега песен българска да има блокира на Фейсбук, брат. Знаеш коя е сладки приказки, масо и една курва. Защото е фейсбук прочет. Няма така, бе. Има, бе. Сладки приказки. Кто стане, кой? Тук това кадър, бе. Маляк има сладки приказки, котен си има. Какъв продуцент си? Не знаеш му. Да, българска музика блокират, ма няма абонати, брат.